Здравейте от моята градина! Днес, скъпи приятели, ще ви направя една супа от тиквички с родната продукция. Много съм горд от това, което се получи в моето стопанство от няколко квадратни метра. Ето ги тиквичките, които сега ще набера. Крехки и свежи. Вижте колко са прекрасни. А сега към кухнята, за да ви покажа супата от тиквички. Лятна, великолепна рецепта. Цвета, между другото, се пълни, може да се панира и също така може да се яде суров, като се пълни с смес от сирена. Това е в Италия, във Франция и в други страни. Сега не знам дали е грях да го хвърля, ама това му е съдбата. Така, тиквичката. Нарязваме на малки купчета. Другите продукти, които ще ни трябва за тази чудна лятна супа, са домат, морков, малко пресен лук, копър, ориз. Това е всичко. Лятото градинарските чорби са преобладаващо зеленчукови. И ето така, видяхте, нарязах филийки. След това филийките ги режа на пръчици и така оформям прекрасни купчета от свежа тиквичка. Около 300-400 грама, 2-3 според големината. Вече показахме тиквичките по-гръцки, напълнихме тиквички с кайма, имаме десетки рецепти в нашата богата кухня. В северняшката ни кухня също така супата я правят с сирене. Много е вкусно. Ако имате ваши любими рецепти, споделете, за да можем да се научим на нещо ново и различно от това, което е известно. И сега, аз за зеленчуковите супи предпочитам зехтина. Тук ще сложа зехтин и ще го загрея леко, защото припомням, зехтина на висока температура е опасно вреден. Което означава, стоплям го и в него слагам зеленчуците, които ще нарежа. Елеонис мануакис, любимия ми зехтин от остров Крит. 4 супени лъжици. Слагате длънта, щом усетите, че тенджерата е топла, сме готови за задушаването на продуктите. Но първото, което трябва да сложа е, за да изпъкне вкуса на всичко това, са доматите и моркова. И моркова по същия начин нарязвам на малки купчеца, като може да се настърже. Предпочитам пресния лук, защото е по-деликатен, не е толкова силен вкуса, както на класическата глава кромит лук. Може да се допълни с чесън, ако има прас също така, въпреки че за нас прас е предимно зимен зеленчук. Време е да сложа и пресния лук. Нарязвам домата на купчета и го слагам при останалите продукти. Слагам го, за да се задуши всичко това, правя под капак за 2 до 3 минути на бавен огън. Целта е да извлечем всички вкусове и на домата, и на морковите, и на лука. Всичко е в тенджерата. 2 минути на бавен огън. Под капак. Оставим да се задушат зеленчуците. Време е да измия ориз. Една кафена чашка, около 50-60 грама. Измивам го добре и го слагам заедно с тиквичките и, разбира се, вода. И сега вижте в тенджерата как изглеждат задушените вече зеленчуци. Ориз и тиквички. Около литър и половина гореща вода. Аз не обичам преварените тиквички, затова ги слагам заедно с ориза, така че да се сварят по едно и също време. Супата е постна, но има вариант да се застрои с яйце, или с яйце и кисело мляко, или по северняшки да я поръсите с сирене. В края единственото, което ще добавя, е ситно нарязан копър, който е перфектната подправка, и сол. Една чайна лъжичка винаги е достатъчна за 4 порции. На който му е безсолно, ще си добави. На който не обича солено,
ще усети точното количество на солта. И под капак оставяме да ври. Около 15 до 20 минути. Това е цялата философия на супата от тиквички за лятото. На финала. Копър, колкото желаете. В моя случай 4 стръкчета ситно нарязан копър е достатъчно, за да подправя тази чудна лятна супа. И веднага се променя аромата, който се носи тук. Така. Ето, с 50 грама ориз виждате плътността на супата, постно ястие за лятото, за всички, които обичат здравословната кухня. Богато на зеленчуци. За да съм сигурен преди да сервирам, опитвам, припомняйки правилото, че това се прави в малка купичка или чашка, за да изстине бързо и да не се опарим. На аромат съм го докарал. С една чайна лъжичка сол, литър и половина вода. За мен вкуса и солта са достатъчни. Тази българска кухня. Неустоимо вкусна. И когато дойде времето за диета, ей такава супа хапвайте по 5 пъти на ден, без хляб. Убеден съм, че ще има резултат на кантара. Положителен. Това е. Радвам се, че споделих още една българска лятна рецепта. Опитвате и преценявате. И ако ви харесва видеото, палче нагоре. Ако не ви харесва надолу, нормално е. Критиката, когато е градивна, е полезна. Радвам се, че бяхме заедно. Абонирайте се в канала, за да продължа да творя за вас. До нови срещи и довиждане!